Здравейте! Сега ще ви покажем как се рисува пиле, но две различни пилета. Едно пиле за момчета и едно пиле за момичета. Пилето за момчета се рисува така. Правите две кръгчета за очи. Понеже е шантъл пиле, му слагате очите е тук. Така. Правите му няколко пилешки косама, за да са нагоре, защото пилето е шантало. Правите един полукръг и два малки полукръга за човка. Правите му един тумбак за тяло. Разбира се, ние ще му сложим пъп. Пилетата нямат пъп, но това не винаги е ясно. Слагаме едно крило, слагаме друго крило. Една пръчица за кръче, още една пръчица за кръче и три пръчици за ногти. И понеже ще рисуваме диви неща за децата, ще сложим на пилето зъб. Ето, това е пиле с зъб. И е момчешко пиле с зъб. Сега ще нарисуваме едно момичешко пиле с зъб за момичета. Може, който има момичета, да им рисува момичешки пилета с зъб. Момичешките пилета с зъб са все пак пилета и затова те също имат очи. Хоп, и те са точно като на пилетата момчета. Но момичетата имат къдрава коса и имат повече коса от момчетата. Така. Един полукръг за човка, два малки полукръга за човка, едно тяло, разбира се пъп, който пилетата нямат, и едни кръчета надолу, прави, за разлика от момчешките, едни крила, защото и момчешките и момичешките пилета имат крила, и тук вече почват момичешките неща. Тук правим една малка чертичка, тук правим две триъгълничета над чертичката, защото това са устни, намазани с червило на момиче. И момичетата обичат бижута, затова правим едни топчета, спирала тук рисуваме за гердан. Освен това, момичетата носят обувки с токчета. Една права чертичка за токчето и обуще с токче. Сега вече знаете, ако сте татко на момиче, как може да му нарисувате момичешко пиле. Това са пилетата. На момичешкото пиле също може да сложите зъб, но по-малък и от другата страна. Готово. Това е. Чао, до следващия път.